Госпожо, как се казвате? Стефка Пенчева Благова. От къде сте? От Русе. Така, при прегледа установих, че десния крак е изкълчен. Може би, защото знам, че имам халта ви стави долу. Така. Но коляното... Вие се оплакахте, че проблема е в коляното. Коляното, точно така. Подуто да. И ме боли. Аз го успорих. Да. И казах, че не е коляното, е глезена. Да. Вие не се съгласихте с мене. Да. След като наместихме крака, какво стана? Няма никаква болка в коляното. Значи? Значи е идвало от... Отдолу от глезена. Отдолу от глезена, да. Невероятно, обаче. Факт. Да. Как е крака? Отлично. Благодаря ви много. Моля.